Тайна любов. В ролите Майка Тайла, Толяна Байчева, Семен Паша, Симеон Добрев, Билянка Биляна Даскалова, Маар Беи и Хиризе Мартин Илиев. Да ви е сладко, госпожо Тайля. Хиризе, моля ви се, телевизора. И аз не можах да разбера. Хванаха ме и ме заведоха в една вила. Питаха ме за парите. Дори ме заплашиха с пистолет. Семен Паша! Вече не си говорим! Защо? Защото вече не те обичам. Нямаме за какво да се говорим. Само този телевизор гледаш! Как може да кажеш, че да ме правя? обичаш? Не ми е интересно. Моля. Дори си имам любовница, не те обичам повече. Тя е бременна. О, не! Майко! Майко Тайля, какво е станало тук? Какво? Станало на татко? Мар! Татко! Татко! Прости ми! Не искам обикам! Какво си сторила, майко Тайля? Синко! Майко Тайля, какво си... Той си има любовница! Не може! Не може да издържа. Той не ме обича вече. Той е мъртъв! О, не. Има любовница и тя е бременна от него! Мълчи, това сега не е наш проблем. Какво ще правим с тялото? Погребем. Нямаме друг избор. Трябва да го скрием. Хайде, вземи му ръцете. Хайде. Трябва. Давай, силно. Давай. О! Тази дреха да бъде с него. Давай от другата страна. Помогни ми. Мисля, че така никой няма да го види. Майко, Синко, винаги ще бъда с теб. благодаря ти за подкрепата. Бянко! Нося ти пратката. 100 лири! Имам само 50. 100! Имам само 50 от мен. Ще имаш да ми връщаш! Ще имаш да ми връщаш! Не, моля те, бременна съм! Бременна! Моля те да остане само между нас. Това ще бъде нашата малка тайна. На никого не си казала! Ако не ми дадеш тези 50 лири, с теб и това там. Малкото труско ще го няма! Надразгай. Семен, някой ден ще избягаме двамата и ще отгледаме нашето дете. Само да разкараме тази гадна клюкарка. Тайла! Някой ден всичко ще свърши. Билянка, какво е това? Нищо. Уф, мила моя приятелко. Не мога да ти кажа толкова лоши новини. Какво се е случило? Моля ти, обещай ми, че нищо няма да кажеш. Трябва да иде да видя кой звъни. Добре, побързай. Върти се бързо. Какво е това, което Билянка гледаше? Каква е тази книга? Падна някаква снимка. Моят Семен! Моят мини мой Семен! Тя е била любовницата, куче мръсно! И как може с тази уличница? Тя не трябва да разбере обаче, че съм разбрала. Ще скрия там, където беше. Какво е това? Тест за бременност. Ако има да вечерти, бременна си вече. Детето е от нея! Не мога да повярвам. Какво ще правя сега? Билянка, какво е това? Кажи ми!
Кажи ми! Разбираш, не, нищо. Да разбирам. Нищо не. Обясни ми. Просто обясни ми. Не е било нищо. Не. Янка! Кой е това? Наркоманът ли е това? Аз съм твоя син, Тайла! Янка, ти! Парите, 50 телери! Те са наркотици, са ти променили време. Очи, 50 телери за Бога! Дай ги! Малко време ми трябва. Никакво време за теб! Никакво време! Тя беше време, Мар! Вярно, че беше. Наркотиците те правят да забравиш всичко. Това не е заради наркотиците! Не. О, не! Майко, Независимо Тайла! какво си направила. Тя мъртва ли След е? съпруга Чакай. ми. Остави я. Майко. Тя... Не се паникосвай! Мар! Не се паникосвай, майко! Тайля, майко, Синко. майко, Тайля, ще направим всичко. Няма да се вкараме в затвора. Нека прикрием уликите. Добре, синко. Все пак си моят хвани син. го тук. Нека да е. Майко, Тайля, само ние останахме. Всяко зло за добро, синко.